Здравейте и добре дошли в днешното видео. В днешното видео моето име е Кристиян и днес ще играем футбол. Да, сега ще си кажете, ама защо има видео на английски, ту на български, ту на английски? Това е канала като цяло, този канал ще има видео и на английски и на български, като цяло, да, ще има и шорт видео, ще има всякакви неща, тъй че да, преди да започваме между другото, първо не забравяйте да се абонирате. Ако искате, разбира се, не ви карам. И разбира се, коментирате дали искате още футбол или не знам какво. Като цяло какъв контент искате да виждате, тъй че да. Също, да извинявам се, ако звуча нали странно или не знам какво, но съм настинал и затова да. Разбравяме с камерата тук някъде. И така. Като цяло футбол е. И че аз предпочитам футбол пред фифичката, просто по-интересно изглежда, геймплей изглежда по-добре и куп други неща. Тъй че, дай също не забравяйте хора, че това нещо го правя на телефон. Тъй че, да. За сега ще сме на телефона, по-напред може да минем към компютър, не знам, ще видим. Зависи на вас как ще ви е по-интересно да гледате. Та днес това е, като първо, това е първото видео. Един вид си, че се представиме и така. И да. Ще изиграем няколко мача на футбол лига. Ще си поговорим малко за играта, какво мисля, че е състоянието в играта, дали е по-добре, дали е зле, дали знам. Стоя се цъкате, не знам. Между другото, само да кажа, че откакто е излезнала FO 26, не съм цъкал толкова много. Просто защото не играя толкова много тази игра. И да. И да, като цяло. Просто се мени. И се качих между другото. Вчера ли, онзи ден ли се качих в дивизия трета, което... Не е толкова зелено, хайде. Че се играе някои игри пак... Не знам ли ако харесва контента. Не знам, пишете се пак в коментарите и... Да. Сега ще се скуча между фейскама, просто защото... Сразу за това. Просто защото без фейскам ми е много по-удобно да играя и да, ще се върна някак към края на видеото, тъй че да. Сега приятно гледане. Аре, какъв е отбор на братлето? Вау! Добре изглежда. Изглежда изключително интересен отбор, между другото. Братлето са брали изключително интересен отбор. Така. Да видим пък. Да видим дали ще се получи. Ще спеем ли спечелиме? Няма ли спечелиме да видим? Така. Сега за това, нали, закачването с тези неща, но както казах, леко се разболял и дам за това. Така. Хайде.
Между другото, нещо, което изключително ми харесва в тази игра, сравнение с FC-то е факта, че като цяло и графиките изглеждат по-добре, като цяло също много по-реалистична играта, отколкото на FIFA-та или там FC Mobile. Аз продължавам се оказвам FIFA Mobile, въпреки че FC, но да. Така, добре. Айде, Халанд. Признавам се, тук имахме и късмет, но все пак. Както казва, в футбол трябва да имаш понякога и късмет. Така. Азарт. Значи пробва един пар шута тук. Добре, поне корнер взехме, ако не е друго. Така. Доминик Сопослай. Трябва за Райкърт. Добре. Не знам това как влезна в хора. Не знам как това влезна. Абсолютно никаква идея си нямам. Не. Не успяхме с функциониране. Браво, Доминик. Така. Еде Назар. Доминик. Така. Тук ще пробва с Родри един. Тази палка. Добре. Така. Действително. Някакво разбъркване, някакви неща, добре. Добре. Не се изключително добре се справяме с това, братле. Той почти няма атаки, смисъл. Има атаки, но няма нещо да кажеш, да застраши вратата, който... Това ще кажеш грешки, че можехме да вкарам, ще го вкарам. Но добре. Добре. Никакви смени, няма абсолютно никакво намерение за сега правя смени. Така. Братле, би центъра по-бързо. Ето такива полети не много дразат, в смисъл. Седят просто и абсолютно ще направят и бият центъра, смисъл. Да, разбирам, нали, смисъл, братлето е напрегнато, но пак. Без искам.
Това си беше чист наш гол. Абсолютно. Това си бе абсолютно моя грешка. Не знам тук какво се случи, не знам. Добре. Нека просто представя, че това ще се случва. Браво на Оливер Кан. Браво. Изумително спасяване на Оливер Кан. Тук не знам защо моят защитник абсолютно нищо не направи за отнеме топката. Не знам какво се случва понякога. Понякога абсолютно никаква на представа си няма. Първото някакво под контрол го държи и второто изведнъж. Това почти винаги се случва между другото, което е изключително. Ето, разбира се, че лагна. Как? Че как трябва да лагна, брат си? И са човек. А сега тук ако подсъка се прави кефа. Естествено не са пак по нищо направено. Просто се виждате. Сега тук въобще не исках на този играч да подам. Въобще не исках на този играч. Добре. Защо лагава човек? Конаме, вие бавате ли се? В момента ми казвате, че... Добре. Така. Бързо, готово е. Здравейте се. Ето. Естествено, че топката ще бъде предел смисъл човек. Понякога фално... Понякога просто се питат, игра, що какъв смисъл да игра? И са кеф, но... Това не е кеф, човек, ти бъдеш 3-0, играта ти казва, не, брат, ще ти дадат по възможно най-малния начин. Ето, вкарахме, разбира се, но... Затова е просто глупаво. Просто ръката, защо си просто ръката е изключително зле. Да, със сигурно, че си кажете, ама той се оправдава, да можеш да играеш. Добре, хубаво, що ви сте, но... Сами виждате. Сами виждате по какви глупави начини вкарат човек. Всичките оголи бяха някаквите такива. В смисъл... Някакво защитата ми някакво ми направи проблем или билото, каквото не е билото. Да, това си скрипт, разбира се. Това е нормално скрипт. Братлето си, като вие, че пада 3-0. Или вие, че губиш, ще си каже, ама не, брат, аз ще се стри играта. Естествено, че така ще. И естествено, че водете ще случи. И как това мина за Бога? За Бога. Какви са тези голове, човек, бе?
Аз такъв те моят с по 3 часа, докато подадат стопката, бе, човек. Аз съм меко казвам скандално, наистина. От гнуса над геймплея в момента. Само да кажа. Че печата трябваше убие, бе. И се приключи бача 3-0. Но играта се казва не, брат. Смисъл. Играта се казва си в други намерения с теб. Разбира се. Това е. Вместо портрето да излезе, просто се каже, не, играта просто се каза, знаеш ли, аз за печата ще му направя най-общо. Добре, няма коментирам, не мога се оса за игра, смисъл. Да, в смисъл, защото ето ви ги. Ето е информацията, ето вече като използваме. И като цяло, да. Така, между това контента има тук някакви какво търсило и дивали кампейн някакви. Бе, някакво индийско фармене един вид има. Някакви. Има Сес Фабрегас, който ще се постара от Сес Фабрегас да го взема. Защо видео? И да, като са хора. Значи, кажете една игра с фоно. Не, така. И така хора, това без за това видео. Сега ще кажете една игра. Добре, но хора, това е един вид началото видео. Един вид да видя дали имате интерес въобще да гледате, защото смисъл, какъв е смисъл да прави видео, ако нямате интерес да гледате? Тъй, че да, пишете долу дали искате още виждате контент, дали искате, не знам смисъл, да, дали искате като цяло да гледате, дали искате още контент, ако искате се абонирайте и да, и да, до следващото видео.